Сега да видим колко риба сте фанали днеска. Тайгите ли ще я спим ли на земята? Спия на земята и ще видим после такова. Още има. Ще има. Колко са? Не знам. Той древното направо първи. Джанер, пуснете ви малко първо. Двадесет 24. По 2 кила. Пускай. 50 кила риба. Той бе. Точко, вземете си по 2 риби. Добре, хубаво. А изберете. Аз не искам да вземам, защото те не е явно. Сложете в щайгата 3 риби. Му се сложи 3 риби в щайгата да има. Не е така. По-леко. Е, по-леко. Аз ги снимах, не снимам повече. Тъс голямата отпусни. Не, снимам. Готово аз. Да се е качал на Фейсбук. Как? Чакай, големите не го пускай. Що? Пусни я, не я пусни. Забрали ли се риба? Пускай. Ай, Тошко, дайте една турба, вземете там 4 риби, които ще вземат и другите да ги вмятат. Ти големите ги пусна, а? Ема ти кой ще ги правиш толкова с големи, бе? Изба, 3 години. Ай, пускайте една по една. Влез навътре. Влез малко ги намокри. Що, вземи там 3-4 риби вземете. Чакай малко. Чакай, че сега всичките ще ги пуснем, няма да остане. 3 трябва да останат в щайгата и 4 за Тишо. Пускай. Снимай. Нали ще вземате риба? Тишо. Вземете по 2 риби и другите да ги оставим в щайгата. Браво! Тошко, ти ли ги фана? Аз. Малата. Тишко. Тишо, ти ли ги фана? Аре бе, кажи де. Само 2 фанах, бе. Ей! Добре, не иска направо. Да, всичката риба да е напълно в касата и да видим. Аз ги сметнах, бе. 24 по 2 кила, 2 кила и половина. Някъде към 50 кила риба. Сега тускав сив. По-друг. То се от сегашните, дето зарибяхме, по-светлия. Да, по-жълтите от по-старите са той. Ай, вземете от тук 4 риби и 3 да останат и готово. Турбичка. Турба имате? Дай, дигнете ги тъй да вас нямаме. Тъй в щайгата не си личи колко са. Ема ние, аз нали правя клип, бе? Ако